Из третьего года Асамблем Тауэр и дышите играем с Джорджи Серем 8-9 на одна мини-игрушечка Electric Four. Да, здравствуйте. Сейчас играем со сборой, как-то разобрать. Асамблем Тауэр. Добрый салатин, кожу целей на ногу. Жоро, то под... Знаешь, Коста? Знаешь, как его забрать? Червени. Да знам, то аз виждам лилави на всяка ден. Аз виждам повече бели. Аз нарочно стъпвам върху лилавите. Да и аз. И ако може върху сини стъпвам аз също. Аз стъпвам върху синиче. Маня, подсадам те една! Чичи! Една вече е от някакъв вече. Жора, видях това! Ви няма така. Ой, не хочешь его прицакивать? Ой, не хочешь его прицакивать? Ах, нам кладешь. Ааа! Я хочу так сказать! Ааа! Где твои? Как? Какой мне твои? Няма ги хрен. Три. Если поводи, если когда... Драма кучка сделала, долу я так не... Какой? Жорти, ще снимаш на телефон? О! Жора, аз почти го минах, виж ма! Аз съм на уния скачелички, Жора, виж нагоре! Е, дам ти си го минало. Чакай, има много време, защото аз съм опитал се в потеря. А, тук е финиша. Какво пише, congratulation? Ами не знам, но то няма на къде другаде. Има ли то бело? Не, има само. Явно то тук няма паркури на ето да. Чакай, че трябва да направиш. Жора, снимаш? Отцен казвам, Жора, отец казвам с коя програма да снимаш на телефони за обработка на клипа. Аз ти гледа клипа за сумея програма на клипа. Ето казва има картинка в, много е добра. Моби Зен, ама това, гледа ли на клипа, дето имам интро в началото на клипа? Само трябва да вставя музика. Моби Зен, има някакви картинки. Да, става черен екран и за надпис с червени букви в лентал. Ама служи по кътълк. Ей! Ти къде си? Кажи как е минус и с бърджем, който минавай по сега. Аз поминах на бързо. На бързо го минавай. Аз на бързо вече. Аз ги минам на бързо. Жора, аз ще върна. Аз падам. Аз така ще го мина. Ай, бе. Вече си влязаме в хора. Всичко на тези останала. Устой, я пържам, аз го минах. Кол? Давай, давай, вече скачи на мен. Ай, бе, как бе не устой?
И вихрь огумена, давай! Вихрь не той только вообще вас сюда. Зарубишь на? Нет! Как огумена? И вихрь не только. Видишь, глянь дол. Зарубишь на? Мишка, мы започу играться. Ура, если ты играешь, не буду. Как? Ты тоже не будешь? Эй, пока, да, украй! Я тут... Извини! Борис, я тут еще чекаю, ага, пико. Ты подчекай меня, пока. Не подчекай. Эй, Фикса. Разорвай ты сюда! Нет, погнал все сидят на одном месте и умрем. Подожди, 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 подожди. Именно порву один раз нам. Как камбу так нахлонил. Да у меня куда прям. А с комбинатом пулеватый. А? Дрянь я куда в твиву не задаю, а в тройку. Кой? Сиди, я тоже го протякаю. Я крас, только что крас там потел. Шесть? Я его пустил. А с нам на косом. Добре, хора, аз мисля, че той клип беше малко кратък, но нищо. Това ще бъде този епизод.